Тази вечер е дългоочакваният финал на хитовия турски сериал «Перла». Още с първата си серия филмът стана една от най-гледаните продукции в българския телевизионен ефир. «Перла в цифри» 7 месеца, 166 епизода, 332 часа, цяла България преживяваше романтичната история на Инджи и Мехмет. Кристина Владимирова сега е на гости на едно семейство, за да изгледат заедно големия финал. Добър вечер, Криси, добър вечер и на твоите домакини. Добър вечер и от нас. Ние се намираме в село Чепинци и сме на гости на Соня Стоянова. Това, което вие не виждате, сега ще видите, че ние не сме единствените и гости. Тук са и нейните съседи, за да гледат заедно последния епизод от Перла. Сега ще попитам първо Соня, тъй като знам, че тя е голям фен на Перла. Соня, с какво те заплени сериала? Този сериал ме заплени с този факт, че тук виждам нещо, което все по-рядко го виждаме в живота на българина, и това е истинското семейство. Тук виждаме 4 поколения как живеят под един покрив в синхрон, как са заедно в беда и в радост, виждаме почет и уважение към по-възрастните хора от тях. Мерси. А сега ще попитам единствения мъж в нашата компания. Кой е твой любим герой от Перла? Мехмет. Най-любимият ми герой е Мехмет, който според мен е един доста добър човек, който прави добро за всичките хора, прощава на всичките хора и така. А сега ние имаме една специална изненада за зрителите на BTV. Само преди броени дни се върнахме заедно с оператора Станислав Ангелов от Истанбул и там успяхме да се срещнем с един от главните герои на Перла, а именно къщата, в която се снимала сериала. Сега ще оставим нашите зрители, за да видят какво сме заснели. От 10 години Хабиб пази една от най-големите туристически забележителности в Истанбул – къщата от сериала «Перла». Въпреки че живее сам, няма миг спокойствие, защото постоянно идват фенове на сериала. Понякога повече от 150 на ден. Най-много искат да видят спалнята на Мехмет Инджи. Искат да се запознаят с Каванч, да си вземат автограф от него. Любопитно им е какви мебели има тук. Те си мислят, че едва ли не героите живеят тук. Хората си мислят, че като дойдат тук, ще видят героите. Хабиб прекарва с екипа на сериала «Перла» 3 години. Тези 3 години бяха незабравими, но след снимките на финалния епизод, всички артисти, заедно с режисьора, сценариста, се хвърлиха с дрехите в басейна. После имаше парти около басейна. Наистина беше много весело. Къщата от Перла се намира на азиатския бряг на Босфора, в един от най-скъпите квартали в мегаполиса – Кандала. Това е една от най-старите къщи около Босфора и има историческа стойност от първа степен. Води се за исторически паметник. Построена през 1853 година. Перла не е единственият сериал, който е сниман тук. Вече 30 години сегашните собственици я дават под наем като снимачна площадка. Те ползват вилата само за лятна резиденция. Преди 12 години се опитали да я продадат, но не се намерил купувач за поисканите $20 милиона. Днес къщата, известна още като вилата на Ебут Ефенди, струва $75 милиона. По непотвърдена информация, продуцентската компания плаща наем от $20 000 на епизод. Криси, има ли сред твоите събеседници предположения за това как свършва Перла? Предположенията сред нашите събеседници са много. Сега първо ще дам думата на Емилия, която така има най-оригиналното предложение. Емилия, как според теб ще свърши Перла? Според мен Инджи е бременна с второ детенце и смятам, че ще завърши много положително цялата история. А според тебе какво ще се случи с по-лошите персонажи в Перла? Да речеме, съпругата на Берг, според мен ще бъде отхвърлена от него, тъй като за мен тя не е положителен герой и абсолютно съм за така да се случи наистина. Не я харесвам. А ти преди малко сподели едно много смело предположение на майка ти. Тя всъщност какво е предположила? Майка ми е убедена, че и двамата ще умрат накрая. Ще умрат? Да, защото смята, че така ще свърши филма. А сега искам и към мъжа в нашата компания така смело да ни разкажеш какви са твоите предположения за финала, как ще свърши. По принцип, мисля, че трябва да има положителен край този филм, защото е толкова дълъг и хората доста неща са видяли в него. Мисля, че всякакъв друг край просто не е нормален.
А ще ви липсва ли Перла? Вие преди малко ми споделихте, че всяка вечер заставате пред екрана, чакате Перла. Това е едно така ежедневие стано. Ще ви липсва ли Перла? На мен лично ще ми липсва и на мен аз много бих искала филма наистина да завърши положително и да има продължение. Тоест, месеци наред да я гледаме тази семейна сага и да се разтоварваме по този начин пред телевизора и пред програмата на BTV. А на вас ще ви липсва ли Перла? Определено. Ще ни липсва, да. Защото всяка вечер 8 часа знаеме, че трябва да се включи телевизора на BTV, защото започва Перла и с малката го гледаме всяка вечер. А ти знаеш ли как ще свърши Перла? Я ти ми кажи как ще свърши Перла. Как мислиш, че ще свърши Перла? Съм като умре бабата. Като умре бабата. Умре бабата. Едно последно, вие според вас как свършва? Ами, според мен ще свърши положително и не мисля, че толкова бързо ще се развие за един сериал, серията, така че това, което се говори от хората, че Инджи умира, не би трябвало да се случи. Както виждате, при нас страстите са много, предположенията също са толкова много, но сега ще ви оставим в 8 часа да проследите вие самите с финала на сериала Перла. Това е от нас. Гена? Кристина Владимирова на гости на едно семейство за финала на Перла. Благодарим ти, Криси. Последният епизод от филма тази вечер, точно в 20 часа по BTV.